На гишето в НАП служителката ме пита учтиво на каква нова работа съм от 5 октомври 2014 година. Трудов договор ли, какво ли? Ужас! Да уволним пиарите! Този пост на Радан Кънев стана хит не само в социалните мрежи, но и в кулуарите на парламента. Верен на традицията, че трябва да пита хората, Канал 3 реши да направи проверка. Намираме се на столичен пазар, където търсиме една истина. Защо? Преди броени дни един от водещите депутати в България, Радан Кънев, се оплакал, че в НАП не го познават. Дали наистина столичани го познават, сега ще разбереме. Тръгваме с камера и микрофон. Добър ден, искаме да ви попитаме, дали познавате този човек? Не. Ми не знам, нямам представа, не ми е познат. Не, не го познавам. Не. Да, що? Просто питаме, правим проучване. Което е според вас? Чеки ви как е познат. Според мен е от реформаторския блок. А името му? Сега в момента не мога да се сета. Само секунда. А да го видите без очила? Не. Варно от Текара, не е ли? Не, не. На кой Марешки, Марешки разбра. Марешки прилича той. Прилича, ама. Вие познавате ли го? Депутат ли е той? Познавам го. А кой е той? Радан Кънев. Който не го познават. Кой не го познава? Нали в НАП не са го познали, доколкото знам. Не. Според вас какво би могъл да работи? Политик, спортист, шоу-бизнес? Нещо между спортист и шоу-бизнес. Нещо от кеза, нещо подобно, нещо смесено. А всъщност кой е това? Радан Кънев. Нищо не ми говори. Като гледам като е шоумен. Няма се представя. Може би спортист. Защо така мислите? Ми, като гледам по фигурата. Сигурно политиката иска да влезе, нали? Чуваме по телевизията. Менеджер. Сигурно политиката. Да? Констатацията на Кънев, че не е познат, се оказа вярна. Дали за това са виновни пиарите или нещо друго, ще проверим и утре в парламента.